Някога чудили ли сте се, кое прави един филм на ужасите толкова успешен? Дали това е сюжетът, гнусотиите в него, актьорската игра, специалните ефекти или пък нещо доста по-малко предполагаемо? Пригответе се, защото от тук нататък нещата стават сериозни. В днешната класация се намесва и науката. Сега, притеете дъх, защото съм ви подбрал 13-те най-страшни филми на ужасите според учените. Може да се присъедините към голямото ни YouTube семейство, като се абонирате за канала. Напълно безплатно е и става супер лесно. А ако натиснете една камбанка, ще получавате известия за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Ardez, както винаги, са изписани тук и тук. А ако случайно искате да разберете най-големите мистерии за България, света, Вселената или пък някои други доста интересни тайни и загадки, може да си вземете книгите ми. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Я ми кажете в коментарите, кой според вас е най-страшният филм на всички времена? Аз отивам да чета и да взема някоя идея за довечера. Писък. Без съмнение, това е един от най-разпознаваемите филми на ужасите и маскирани персонажи като цяло. Филмът се разказва за тайнствена и страховита фигура, носеща черна роба и много специфична бяла маска на лицето, която си набелязва жертвите и убива всичко и всички наред. Тук говорим за първият филм от серията, който излиза през 1996. Но защо попада в днешната класация? За най-страшната сцена се смята още началото на филма, когато гимназистката Кейси Бекер получава обаждане от непознат номер, докато е сама вкъщи. След няколко разменени така по-интензивни реплики, Бекер осъзнава, че е преследвана от загадъчната фигура. Учени установили, че първата внезапна поява на маскирания човек за секунди повишила пулса на гледащите от 64 на 81 удара в минута. Средният пулс на зрителите през целия филм варира около 73 удара в минута. Така науката го нарежда на 13-то място. Ето го и добре познатият ни клоун от бестселъра на Стивън Кинг. Спомняте ли си как се казва? Говорим за варианта на филма от 2017 година, в който има подсъзнателни елементи, като тъмни цветове, мрачно време, които го правят още по-стресиращ. Постоянните джъмпскерове ни държат винаги под напрежение и все очакваме от някъде да се появи този клоун. Няма да разкривам много за сюжет. Ще си оставя изненадите на вас. Дайте да си поговорим за изследването. Сцената, която подлага на сериозен тест нашата сърдечна система, е когато Бил си мисли, че е открил своя малък брат Джорджи, но нещата се объркват. Тогава пулсът на зрителите изведнъж скача до 89 удара в минута и предизвиква много сериозен крясък у повечето. Учените установили среден пулс през целия филм от около 75 удара в минута. Ако искате долу в коментарите ми пишете кой е последният филм на ужасите, който сте гледали и става, да ми дадете идея, че до вечера може да си пусна нещо. Екзорсистът. Сега ще ви върна малко назад във времето с едно хорър заглавие от 1973 година. Класиката Екзорсистът. В него няма джъмпскерове, но почти постоянно има изпълнени с ужас сцени. Знаете историята, за която между другото се говори, че е по действителен случай. Момиче обладано от демон и съответно идва човек, който да я освободи от него. Отново, не искам да ви разказвам много за сюжета, за да може да си го гледате, но при върховата сцена на въпросния екзорсизъм, сърцата на зрителите са започнали да бият с 92 удара в минута. През останалото време средните стойности на пулса показвали 77 удара, което е сравнително добре. Тъй, че ако си търсите добра хорър класика от миналото,
погледнете Екзорсистът. Тексаско клане. Наред с твърде крайните си психологически сцени на напрежение и мега много гносотии, както и фактът, че е създаден по действителни събития, със сигурност няма да спите поне няколко нощи, ако за първи път гледате Тексаско клане. Версията от 2003 година се счита за най-успешна и в нея се разказва за 5 приятели, които се забъркват в нещо, доста ужасяващо. Да ви кажа честно, аз съм гледал филма няколко пъти и всеки път има сцени, на които направо застивам. Учени засичат пулс от 98 удара в минута в кулминацията и моментите на най-голям ужас. Средните стойности се въртят около 77, което го нарежда на 10-то място. Хелоуин. Стигаме до един от най-известните празници по света, чиято същност толкова много вдъхновила режисьорите, че решили да я използват като сюжет в поредица от 12 филма. Първият датира през далечната 1978 година и за мен лично си остава най-добрият. Главният герой е Майкъл Майърс, носещ емблематичната маска, която ще влезе в кошмарите ви. Спомням си, че така най-стряскащата сцена беше внезапната поява на Майърс на задната седалка на колата и... няма да ви разказвам повече, но се пригответе, защото пулсът достига до 101 удара в минута. Да, от тук нататък стойностите са трицифрени. Следващите филми са наистина страховити и не препоръчвам да ги гледате на тъмно. Камо ли сами. Кошмарът от Елм Стрит. Всеки уважаващ себе си киноман задължително трябва да изгледа този филм поне веднъж. Героите в Кошмарът от Елм Стрит си имат вземане-даване с един доста страховит сериен убиец, който взима своите жертви в съня им. Тази класика от 1984 ражда един от най-популярните персонажи в хорър жанра и това, разбира се, е Фреди Крюгер. Да видим обаче влиянието му върху нашата сърдечна система. Учени засекли, че пулсът достига до 104 удара в минута при сцена още в началото на самия филм, когато Фреди... няма да ви казвам какво прави. Средните стойности за целия филм достигат около 78 удара в минута и можем да кажем, че си държи под напрежение. Предизвестена смърт. Още си спомням през 2002 година, когато за първи път гледах The Ring, както е на английски. Честно, до тогава просто нямаше по-страшен филм. Спомняте си момичето с косата пред нея, излизаща от телевизора, нали? Казва се Самара и е оприличена като една от най-страховитите фигури в цялата история на хорър филмите. Макар да е основен персонаж, най-страховитата сцена от филма е без нея. Но въпреки това ще напомпа пулса на зрителите до 107 удара в минута, което вече си е наистина много. През останалата част на филма ще се наслаждавате на средни стойности от около 79 удара в минута. Ето, че стигнахме до средата на днешното видео. Надявам се да не съм ви стреснал много. Тук по традиция ви напомням да оставите по един палец нагоре в подкрепа и давайте да продължаваме, защото следват най-страшните филми. Заклинанието, част 2. Знаем, че когато един филм е успешен, то почти винаги следва втора част, която е... При Заклинанието обаче нещата не са точно така. Макар да е по-назад в класацията, продължението на първия филм е доста добро. Присъствието на тази елегантна дама и тук,
кара пулса при внезапните нейни появявания да стигне до 120 удара в минута. Наистина сериозни показатели. Този персонаж толкова успешно плаши хората, че получи собствен филм в лицето на монахинята от 2018 година. Той не беше чак толкова добър, но пък Заклинанието, част 2, си остава един от топовете на всички времена. Нито звук. След като изгледате този филм, със сигурност ще се замислите преди да издадете какъвто и да било звук и ще пазите повечко тишина. При него имаме намесени извънземни, които са слепи, но за сметка на това слухът им е мега развит. А дори при най-малкия звук нападат. Филмът комбинира наистина спиращи дъха сцени на абсолютна тишина и сякаш си в него и преживяваш предизвикателствата на героите. Не искам да спойлвам сцената, която направо ще ви оплаши до смърт, но само ще кажа, че по време на нея сърцето ви ще достигне до 122 удара в минута. Естествено, имаме и втора част, която е, как да кажа, по-балансирана, а през 2023, живот и здраве, ще видим и третата. Паранормална активност. Сигурен съм, че сте чували този филм, но знаехте ли колко е бюджетът му? Сега ще ви кажа. 15 000 долара. А знаехте ли колко е изкарал на световния бокс офис? 200 милиона долара. Паранормална активност е пример за това, как с обикновена камера и добра идея могат да се постигнат чудеса. Естествено, когато осъзнаха успеха му, направиха още 15 такива филма. Но никой не стигна неговото ниво. Една от най-незабравимите сцени във филма ще накара сърцето ви не само да бие като лудо, ами направо да спре. Според проучванията, в най-върховата сцена пулсът достига до 127 удара в минута, което започва лека по лека да бие камбаната за опасност. А ние все още имаме 3 филма в класацията. Заклинанието. Както обещах, стигаме до първият филм от поредицата на Заклинанието и страховитите персонажи в него. В центъра на действията са известните изследователи на паранормални явления Ед и Лорейн Уорън. За много хора това си остава най-добрият съвременен хорър филм и откъм сюжет наистина може би е така. Кръвта на някой от вас, особено на по-плашливите, със сигурност ще замръзне, а пулсът ще достигне до 129 удара в минута, особено когато разберете какво се крие в гардероба на по-малката дъщеря, но няма да издавам повече, сами ще си го откриете. Може би забравих да спомена, че филмът е базиран на истинска история от дневниците на двама изследователи. Коварен. Самото име или по-скоро преводът му на български трябва да ви говори достатъчно. Успехът на този филм доведе до направата на още 3 части след него, но оригиналният си остава най-добър. Той между другото води една доста интересна и страшно показателна класация. Тя е хорър филми, които човек не може да изгледа до край. Като сюжет не е нещо особено, но като сцени, след които ще искаш да си тръгнеш, там вече е цар. Отново имаме паранормални демони и обладавания, но поднесени по един наистина страховит начин. Сърдечният ритъм на зрителите преспокойно може да надвиши 133 удара в минута на много от сцените, не само на една. Филмът Коварен е рекордьор по най-много хора, които са си тръгнали от киносалона по време на прожекция. Греховен. Абсолютно всички научни изследвания са единодушни в своето мнение за този филм.
Той е най-страшният от гледна точка на смущаващи сцени, джъмпскерове и постоянно напрежение. Сюжетът на Греховен е базиран върху историята на Елисън Освалд, който е писател на криминални романи, и неговото семейство, което току-що се е нанесло в новата си къща. Той попада на едни видеокасети, където се съдържа разковничето, но започват да се случват странни неща. Отново, да правиш класация за филми е доста сложно, защото хем трябва да разкажеш нещо, хем обаче да не издаваш прекалено много от историята. Някои сцени от Греховен докарват пулса до рекордните 140 удара в минута, което дори се води за опасно, тъй като в спокойно положение е около 60. За секунди става повече от двойно и затова в много държави този филм е забранен за лица под 17 години. Учените засекли, че средният пулс е около 90 удара в минута, така че гледайте на ваша отговорност. Я ми напишете в един бърз коментар, кой от всички изброени филми сте гледали и кой ви стресна най-много. Ще ми е интересно да разбера. Ако ви е харесало днешното видео, давайте по един палец нагоре в подкрепа. Ако ли не, бутона до него. Но пък ако искате да ми ударите едно рамо в нещата, които правя, споделете го с приятели в социалните мрежи. Така наистина, само с един-два клика ми помагате супер много, за което ви благодаря. Абонирайте се за канала супер лесно, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук и маркирайте една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. В случай, че любознанието у вас наделява и искате да научите още нови интересни неща, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!